Добре дошли в експозиция Колюфичето в град Дряново. Нашият музей съществува от 1969 година, като след 2010, когато тук се състоя капитален ремонт на сградата, музейните работници и музейния екип обнови експозицията, допълни я и я обнови по начин, по който да представим максимално добре живота и творчеството на майстор Колюфичето. Той е родом от Дряново, роден е в 1800 година, когато е бил на 3 годинки, остава без баща. Майката го изпраща още като невръстно дете да се учи на занаята на строителя. Всичко това е свързано с дълговечните дряновски строителни традиции. Дряновци са били изключително добри майстори още от средновековни времена. Тяхният опит, тяхната практика е предавана от поколение на поколение, а пък солидните количества на дърво и камък тук в Предбалкана пък са дали много добри така предпоставки мъжете да се научат да обработват дървото и камъка и съответно по този начин с дюлгерство да изхранват семействата си. В нашата експозиция уредниците са подходили тематично при представяне разнообразното творчество на майстор Колюфичето. В началото на експозицията показваме строежите му в Дряново. Всъщност той се установява да живее в Търново след 1830 година с жена си и първородния си син Иван. Там остава до края на дните си, но на няколко пъти се завръща в родния си град, където за нас, дряновци, е построил църква, мост и 4 частни къщи. В началото на експозицията сме показали именно църквата Свети Никола, която е една от трите църкви в града, построена в Средната махала, на най-високото място, за сметка на минаретата на турската джамия, която беше ниско долу до реката. И с това още в 1851 година, в средата на 19 век, Колюфичето показва превъзходството на младата формираща се българска нация над изостаналата в своето развитие късна феодална Османска империя. При строежа на църквата Свети Никола, тук интересното е, че той прави вгражда камбанарията в църковното тяло. Общо взето до 1829 година у нас няма известен строеж на църква с камбанария, затова първите опити на майсторите, когато започват да се връщат към тази отминала, така не е пропусната във времето практика да се правят камбанарии, първите опити на майсторите са да ги правят от дърво, защото те не са твърде много сигурни в така устойчивостта на това високо тяло, което трябва да изпълни своето предназначение именно посредством височината. Тоест, Колюфичето е един от първомайсторите, които започват да правят църкви с камбанарии. При тази църква той прави камбанарията от дърво във формата на осмостенна призма с шатровиден покрив, форма на камбанария, която се налага след този негов опит. И за това, тъй като има и ученици и последователи тази форма на строеж, спокойно може да се говори за Фичева школа в българската възрожденска архитектура. Тоест тези камбанарии и негови ученици и последователи след смъртта на Колюфичето продължават да строят по този начин. Като в тази част от експозицията виждаме Иконоговата къща, тя единствена е съхранена от четирите къщи, които Колюфичето построява в Дряново. Тази всъщност къща е строена за нуждите на свещеника Васил Икононов, който е бил главен настоятел на църквата Свети Никола. През строежа на църквата двамата се запознават, по-късно свещеника наема майстора да направи дом за него и за семейството му, като Иконоговата къща в Дряново и къщата с маймунката в Търново са единствените две частни къщи, достигнали до нас от Колюфичето. Общо взето, строителството на частни къщи не е достатъчно добре проучено, тъй като голяма част от тях са загубени във времето. Къщата няма силата и устойчивостта на църквата и тя лесно губи функциите си и самата сграда стига до нейната замяна с нещо друго. Колюфичето обаче с своя буден ум, с своят
така патриотизъм и свободолюбие, които видимо е носил в себе си, създавайки този тип архитектура, вдъхновяваща архитектура, решава, че ще направи конака със средствата и методите на българската възрожденска архитектура. Той прави изключително много прозорци, които дават светлина на сградата. Те са дъгообразни, което е характерно само за възрожденските къщи. Виждаме този шестоъгълен портик, който краси възрожденските къщи на България. Увенчан е с обиличната извивка, която казахме краси неговите православни храмове. От високо пък вече конака има и формата на кръст, което всячески заявява на света, че сградата е за българите. В тази витринка сме показали марки, значки, почетни знаци, отличия, плакети, които така във времето са връчвани по различни поводи на хора от строителния бранш. В нашата експозиция имаме обособена и галерия, специална галерия, в която сме показали картини от фонда на музея. Те са на различни художници, не са на един автор и са тематично свързани с живота и творчеството на Кольовичето. На тези картини може да бъде видян както неговия образ, така и негови строежи. Исторически музей Дряново има 4 експозиции и днес ви показахме една от тях. Със своята научна, събирателска и просветна дейност той допринася за съхраняване на българщината и активно участва в културното многообразие на живота в община Дряново.